помня да дойдат на бабата. Да, да. Какво ще ти каже бабата? Бабата беше страхотен. Да, по ролята тя играе. Няма значение. Кирчо, Кирчо. Няма значение. Митко, който излиза, влиза от тях, какво се случва с него, не се интересува. Да ви направя. Ти си баща. Аз съм бащата. Да, аз съм и гърло не ставам. Ситуацията е такава. Вие двамата сте си вкъщи, нещо си говорите, както Саша ходите по кофите. Улин. Чакай, по кофите няма да ходи. Мой си ми гърмот и вънча, да не ставаме човек. Трябва толкова ни кадър да е. Ще го измислим по някакъв. Добре, нещо да. Да спечели ми глини. Как сте? О, мало, какво става? Кажи, какво става? Тате... На училище беше? Бях на училище, но трябва... Какво стана там? Кой се видя? Какво? Кейцо, бе, как може? Някъв няма да скажи ми какво стана в училище. Театър, действие, форум, обсъждане. Актьорите на сцената разиграват проблем, взет от реалния живот и след това публиката има шанса да се намеси и да промени действието. Като основно нещо във форум театър е, че няма хепи енд, може накрая да завърши с убийство и целта накрая е публиката, намесвайки се, да превърне лошия край в един хепи енд. Сега трябва да намери още една това. Пуши. Той трябва да бяга, той с последната турба, него го фащат и той вече казва всичко какво става. Добре, играйте, играй бързото полицията. Ио, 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 ио. Този бързо, Казвам се Кирил Сивков, началник сектор социална дейност и възпитателна работа в затвора Пловдив съм. Работим с Сдружение Майки срещу дрогата в рамките на по този проект в рамките на една година и половина горе-долу. Направихме 6 групи, като последните две с форум театъра явно най-харесаха на лишените от свобода, както виждаме от самото представяне в залата. Има много голям интерес сред лишените от свобода в тази ниша форум театър и в момента тече подписка, така да наречем, което по принцип не е редно да правят лишените от свобода, тази дейност да продължи. Надявам се само положителни моменти да има от тук. Лишените от свобода бяха заети достатъчно дълго време. Сред тези, които участват, първо напрежението падна, вентилира се напрежението, после има много положителни прояви от тях, доста са креативни, във връзка с заниманията много идеи имат, които ние ще ги направим за 24 май, както и част от нашите великденски мероприятия също ще бъдат по тяхни идеи. Айде, чани са къл, повече да не са веща. Гледайте да си видим вече чани и умата. Аз съм много човек няма. Много, си носи всичко може. Гледай, гледай, гледай. А, по-рано се обади. Ей, пусък му да си гледа по-рано и затова ти... Много добре тъпо на време. Идвай в квартала, ти имам среща с баба, има схема за теб, ще скараш кин. Ами не ми си идва сега, човек. Аз сега теб не виждам. Затвора, ти кога да мислих, не да това ще помня се, види. Лаптоп, часовник, хубав телефон, скъп. Ни казва откъде са кинти, имам подозиран, че ги е тупнал от казиното някаква печалба и ги е купил. Да, бе, защото от тях няма нито само плава на трасна, ще занимава с някакви животни. Добър ден, добър ден, добър ден. Стъпей, мамо! Ама тук е секта, маме. От топа. Ти ми форма. Ще върши. Това са колеги. Чакай сега да видим тук. Те биля грибна съм взел. Мали, много хубаво, значи. Да, да. Тате на теб един чтоби. Пресечени, да е. Много хубаво. Те ти го крана от мен. Абе, ти че ми накрая. Аз днес от затвора си излизам ти. Аз ти. Ти си убил кога си? Добра комунеса за човек. Да, бе, човек. Не работа съм, като грям се. Бабата там животни. Ти го крана от мен. И чтоби.
Софтико. А, но ще много ти си намерил, бе. Софтико, бе. Ето, това е лошо. Чакай, изненада. Кой на други? Еми аз. Има ли му това да ти Всички са на същото мнение, аз питам. Значи ли сега отново ще поканим нашите актьори да преиграят представлението с вашите идеи? Можеш ли Чани да постъпи по друг начин? Да, може да. Добре, слушай, как ти казваш. Ивайло, си казвам, значи можеш ли да постъпи по друг начин, ако примерно беше отказан на неговия приятел Оранжеви изобщо да се видят и да се прибере първо вкъщи през семейството си? Супер, да пробваме ли тази идея? Да, добре. Аплодисменти за... Първо на време се обади човек. Имам среща с Валю, кварталното отзад в клуба. Трябва да дойдеш, има една схема, ще изкараш мой гид. Какви си разбори? Чисто нов лаптоп, хубав часовник и нов телефон. Защо не ми казваш, човек? Стига, човек, няма такива работи, бе. Абе, ти лук ли си, бе? Що не ми казваш, човек? Абе, страшно, човек, бе, човек. Що ме правиш? Казвам се Златина Стаматова, психолог съм. От 10 години съм доброволец към Сдружение Майки срещу дрогата. От 8 работя с зависими, които излежават своите присъди в затвора Пловдив. Момчетата в затвора се чувстват се изоставени, както в голяма част от своите роднини, така и от обществото като цяло. Това, че ние бяхме там, макар и трудно, ги накара да повярват, че има хора, на които наистина им пука за тях, да им пука за тяхните проблеми и могат да подадат ръка на някой. За мен лично това е най-важното, което правихме. Накарахме ги да повярват в себе си. И да повярват и в... че има някой, който може да им помогне. Определено са полезни, тъй като ще са поучителни за живота, за бъдеще и за хората, които най-вероятно ще ги гледат тия работа. Ще имат като един пример как се случат нещата при... тия общества, в които живеем ние навън, тези, които сме лишени от свобода, които пристъпваме законите, сме правили глупости, друсаме си и така нататък. И да знаят, да го имат по-така, по-цветно, как се развият и се случват нещата. И да има евентуално някаква полука от цялата тази работа. Колета Янева, психолог. Аз лично имах притеснение в началото. Това е моето първо влизане в затвора. Нямах опит до момента за работа с възрастни правонарушители. И успях да се прибора с предразсъдъците, които имах. И стигнах до едно състояние, в което спокойно работех с осъдените лица, приемайки ги като личности след техните нарушения. Все пак нашата цел беше да им помогнем да превъзмогнат тези неща, за да могат да се справят в живота извън затвора. Виждам различни човешки съдби, хора, които са допуснали грешки по една или друга причина, хора, които осъзнават, че са можели да постъпат по друг начин. Искрено се надявам след излизането им от затвора да обмислят повече преди да предприемат действия. Ами в затвора не е приятно. Не го пожелавам на никой да му се случва такова нещо. Това е. Какво друго да кажа за затвора? Може ли умният човек да се вземе поука все пак? О, да, разбира се, че умният човек може да се вземе поука. Стига да бъде малко по-отговорен и по-търпелив. А, какво става? Боже, няма ли ти душа? Давай, добре, седнала на бара, съмничка. Ми, не, имаше 2-3 с нея, ама... Панаха на някакъв. Добре. Айде, чакаме. Айде.
Емилия Крушков от 22-а година работи като психолог. Създадахме с колеги екип от 4 психолози специализирана програма, която цели да превъзпита и коригира някои техни поведенчески и когнитивни дефицити. Също така идеята беше да ги подготвим за кулминацията на проекта, който беше работа по Форум Театър. Колегите работиха в продължение на 6 месеца с лишените от свобода, за да ги подготвят за тази дейност. След това театрални експерти работиха с тях, за да развият техните артистични умения. Държа да отбележа, че тук не е просто целта на дейността, не беше просто да им създадем забавление или по някакъв начин да им намерим какво
с какво да се занимават. Действително, че тези занимания разширяват техния поведенчески репертуар от реакции и те имат възможност да се видят отстрани как изглеждат и по този начин да коригират части от поведението си в социални ситуации. Добре, вие пробвайте. Добре, чески дом ще въпрати и двамата. Добре, вие пробвайте да видим дали това ще повлияе върху теб. Ти може да ни повярваш. Ти можеш пак да излезеш, да те тия маратон ще тя ти трябва. Ще кажеш да ни дадат. Ши, Сашо, Тоши и Бабко, кой ще чакат с яките екипи, разбираш? Искам да видя дали на Киро ще му повлияе това ваше обещание или той като излезе и срещне отново приятеля си. Кое ще му повлияе? Дали вие ще му повлияете или той пак ще се тръгне по наркотиците и ще си купи маратонките по-бързо? Добре, айде отиваме на училище. Лично аз получих изключително много опит, толкова много пъстри съдби. Хората, с които работим, бяха много голямо предизвикателство, поради това, че при самия подбор ние трябваше да изберем хора, които не работят, които имат много ниска езикова и всякаква друга писмена грамотност. Включително имаше и хора, които не говорят български език. Хора, които са с умствена изостаналост, хора с психични заболявания. Благодарение на работата с психиатъра по проекта доктор Добринов успяхме да отработим различни положения и да ги въвлечем успешно в груповата работа, което за мен беше един много добър опит и в тази връзка аз считам, че съм получила страшно много, най-вече опит и така. Много е зареждащо, когато видиш хората да откликват на това, което правим, защото ние наистина го правим от сърце. По проекта осъществихме няколко дейности. Едното беше директна работа на психолозите с проблемни лишения от свобода. Много от тях са зависимост към психоактивни вещества. Другата посока, по която работихме, беше обучение на персонала в затвора, т.е. създаване на някакви базисни компетенции за разпознаване, за подход в проблемни ситуации с зависими, за адекватна реакция при такива ситуации. В България не е тайна, в затворите започват да проникват психоактивни вещества. Имаше скандали преди време в Софийския затвор с нелегално вкарани синтетични канабиноиди. Всъщност, една от основните теми, по които обучавахме служители в затвора, бяха точно новия клас проблеми, свързани с нахлуването на синтетичните наркотици, така наречените дизайнерски дроги, тъй като много често хората, употребяващи такива наркотици, са агресивни, понякога дават тежки психиатрични осложнения и това много затруднява работата на служителите в затвора. Изискват се и спешни медицински мерки, изисква се и подход при влошено психично състояние, т.е. допълнително намесена психиатрия, психиатър или психолог, изискват се и превантивни мерки, за да не се случи отново тази употреба. Всъщност това е много системна работа и много се радвам, че този проект успя да създаде една традиция вече в затвора в Пловдив, точно за работа с диференцирана работа с зависимите лишения от свобода. Другото, което коментирахме, беше повишаване устойчивостта на персонала за работа в такива високо стресови условия, каквито са затворите в България. Всъщност, служителите в затвора трябва да бъдат специално обучавани, както по отношение така спазване на психологичната си хигиена в такива стресови условия, така и за работа в кризисни ситуации, работа в екип, бързо разпознаване и разрешаване на проблемите преди да излязат от контрол. Много е важна връзката между институциите и процеса на ресоциализация на зависимите, след като бъдат пуснати от затвора. Това също в България е липсващо звено. Нямаме никакви програми официално държавни за ресоциализация на такива хора. Тоест, много често зависимите, напускайки затвора или изписвани от болница, се връщат веднага в средата, където
са употребявали, където са приятелите, дилърите и светкавично рецидивират. Всъщност насоките за ресоциализация са също много важен елемент от тази работа. Много се радвам, че вече в няколко затвора в България бяха създадени такива групи за самопомощ и взаимопомощ, специално за алкохолно зависими, и това дава един шанс на много от затворниците след напускане на институцията да бъдат подкрепени адекватно от свои приятели след връщането им в общността. Този край повече ли ви хареса? Не, чути аз, защото това е форум, тя трябва да се обича всички мнения. Кой каза не? Благодаря, ли ви искаш да споделите тяща работа с актьорите вече? Искам първо много да благодаря на всички тях, бяха невероятни, станаха истински мои колеги, през цялото време ми помагаха, никой не ни е пречил в работата. Изключително много импровизират, много талантливи и наистина благодаря, че ми позволиха да стана част от тяхния екип. Благодаря много!